И здравейте хора, днес ще поиграем Hero Zero. Това е една игра, която я видях преди една седмица или беше, не знам. И реших да поиграя малко и поиграх и реших да почна клипове. За късмет. И да ви подкажа, да ви кажа, ако почнете от начало, какво да правите. Първо, вие сте така. Вие сте на по-гащенца, да го кажа прилично, по-гащенца ви. И нямате толкова като мене, имате всичко по 10. По 10 ви е всичко. И да ви кажа, това първо ще ви покажа да имате мисии от това, от тука. Ще имате мисии. И това ще го взема това. И натискате старт и такова ще имате 15 понички. Ако искате да го скипнете, но аз нямам сега понички. Това е шопа, може да си купувате работи. Това са дуелите, които ще ви кажа, ще ви демонстрирам. Сега само да се облича хубаво. се облича хубаво. И така е всичко вие по 10 и се биете и така. И си слагате най-различни си работи. И това с дуелите. Например да се бием. С кой ще намеря тук някой. Този на 22 лева. Както са много даже. Ще го бием. Ето и ако искате да натискате скип, на мен не се гледа. И печелите, така се печели хунор, но когато умрете, не печелите хунор, а ви взима хунор. Това е зле. Много зле. И докато ви свърши с това, например да отише на 0, няма да се бийте. И не те се залага да давате 2 понички като мене. Защото аз много не знаех. Защото почнах от начало. Това са отборите. Това е моят отбор. Всяки отбор си има правила. Това е хубаво. Има си такива лидери. Това е нашия лидер. Маниака. Това вие се различавате съветники, може да правите като съветника. Като лидера може да давате битки. Ето сега, ние ще се биеме в 10 часа с тези и ще снимам. В този клип. Това ви са батериите. Може да скипнувате времето на това. И сетне ще го правим това и да ви покажа шопа. Показах това, го показах дуелите, го показах. Това за работа и печелите пари. Това за тренировката, както виждате, аз си пуснах 9 преди клипа 3, да ми се направят. И другото всичко, това са специалните мисии. Да ви покажа да демонстрирам какво се прави. Това е много силен човек, не знам да ще го бием. Давай, и той ме би. Не ми се гледа много за това. Това са бустери. Ако нямате бустери, ще ви спадат скилпоинтовете и няма да станат. Това мисия бустер. Минус 10% по-бавно. Скил бустер. Плюс 10% да ви са мисиите. Това какво означаваше? Плюс 10% да ви свърши по-бързо работата. Това са вече мисиите, като ви казах, и до хубавия костюм ми се намали много кратно. За това го справя. Това са батериите, това са дуелите. Ще се бием срещу един силен. Защото не ми занимава. И както виждате, аз умрях. Нищо не умрем. Това съм аз. Ако гледате на
Мит 0 BG каналите. От тук се търсят хора и отбори. Хероейство за хора. Покажа. Ако гледате Мит 0 BG, това той на Херозерио, той не играе. Че да го пробвам дали ще ме бие. Там ще ме бие, ще се не отменя още. Той май играе. Той играе от интернет, снима клипове, ако го знаете. И за проблеми нямам. Ако искате да направя нова поредица, както искате. И не мога да кажа друго, абонирайте се за мен, харесвайте, коментирайте и чао!